Добре дошли в нашия дом. Заповядай, драго ми. Ти ли си тъпанджета? Супер. Хвалила се дидина майка, диделе момеле коладеле, че си има хубава диди, диделе момеле коладеле, хеме хубава, хеме работна, диделе момеле коладеле, който направи над море чертак, диделе момеле коладеле, над море лозе с бяло грозде, диделе момеле коладеле, ще се вземе хубава диди, диделе момеле коладеле, коладеле! Да бъде. Благодарим ви. С коя друга песен ще ни поздравите? Чули сме те коладеле. Прекрасно. Чули сме те коладеле, да сме дошли коладеле, да ти носим коладеле, добър хабер коладеле, добър хабер коладеле, от Господа коладеле, че стани ви коладеле, изгласили коладеле. Благодарим. Кой ще нарича? Направила съм специална погача кравай, като за коледари. Добре изглежда. Ще наричате на нея, но ще я вземете вие. Добре. И кравай за всеки един от вас. Една молитва за здраве, за берекет, за щастие, за любов, за късмет. Да има всичко това във вашата къста, най-вече здраве. Всичко. Сю сме пъкъм пътували, темни нощи преминали, кали трябва претъпкали, мет и масло пребъркали. И сме дошли тука долу, у нас на Господина, у негови равни двори, на негови равни двори, на негови чемсир порти. Почукахме, потропахме. Той не бил сърдит, той не бил гневит. Той скочи, подскочи на ноги, не дочака. И не дари тази сита вита колачина. Тази майка, която го е месила китила, да дари Господ. Синкоци, стейкоци и вие, монти, благословете, амин! Амин! Амин, момчета. Прекрасни думи, прекрасна благословие, прекрасно наричане. Ние навънка, Господ навътре, Господ навътре. Хей, коладеле, мой коладеле. Весели празници! Весели и на вас. Живи и здрави, до година пак да се видим. Благословен е българският народ с традициите и обичаите си да бъде. Бъдникът ще поддържа огънят в семейното огнище през цялата нощ.